аз съм Салвадор. Днес ще играем една игра наречена не знам как се казва, но като футбол, нека си. Word футбол, най-накрая се сетих. Сега ще играем на нея. Да я видим. Сега, нека да започваме малко. Ето. Така, няма да избирам Реал Мадрид или Манчестър Юнайтед. Ще избирам България срещу Австралия. Така само ето България и Австралия. Сега ще играем. Чакайте, че тия тъпи реклами много ме дразнат. Айде. Така ето, сега зарежда в момента. И да, нека да започваме. Така, който знае, тук ще прави финтове. Чакайте, за фал. Сега да се опитам ли да бием от там? Ще се опитам да бием. Не. Много леко удари топката. Фак, дай топ. Правя малко темпове, защото това е много тъпо за контрол. Фак. Беги. Ще ги центрирам, защото ми писна да... България, това е нашата страна, България, срещу Австралия. Сега дали ще има гол? Не. Малко ги стрелях на триго, но става. Така хора, сега ще се опитам да направя на ноица или няма да съм. Не знам дали ще я направя или не. Сега ще се опитам просто. Сега ще се опитам да стрелям от тук и дали ще вкарам гол! Какъв гол само чак! И така Мара фак. България на всичко! България победи с 1-0. България на всичко. Невероятен гол. Какъв само гол за Пепе или не? За българите. Чакайте, че аз много се бъркам с Реал Магнит, защото Пепе ли е бил в Реал Магнит. Бел. Сега е в Реал Магнит. Реал Мадрид. Така, дано да ми вкара гол или така си мисли просто. О, само какъв лин. Това ще се за сам. Второто време. Фак. Малко ме боли гръба, днеска му жилена оса и сега ще ме боли. Така че сега малко ще плата телефона, да знаете. Сега дали ще ме го за... Не. България на нещо. Топът един невероятен пропуск. Сега дали ще ме го... Фак! Не можах да бием. Или така ми се стори. Така. Добре. Мречка на моя направи. Видяхте ли? Ще го видя в Джан. Ще провали клипа дали ще направи Джананойца. Така хора. Искам да ме подкрепите и да ми изпратите около 2000 лайка. Около 100. Не 2000. Около 100. За тази игра ще правя още други други клипове за мен. Ще правя аз, Барточетни, другите ми приятели ще участват в клипчето. Даже един път ще правим трикове с ховерборд. Този ховерборд ще бъде на Барточетни. Ще правим ховерборд. Трикове. Аз и приятелите на Барточетни. Ако не го знаете, той се казва Боби. Така, обърнете назад! Моля ви. Айде, от теб. Така. Трябва да подам на това, ама той е бег. Добре, не бег. Ай сега! Невратна възможност!
Невероятен гол далече, какъв гол само за мен. Цака мана. И който не ми знае името, аз съм Салвадор, но понякога ме викат. Абонирайте се за мен и чао!